И какво става, хора? Аз съм CookieBlox и вие сте с първото видео в моя канал. А именно то е Still a Brain Rot. Да, аз имам един друг YouTube канал, който спря да качвам видеа в него, но мисля да почвам да качвам видеа в този канал CookieBlox, защото все пак Roblox в момента е най-популярната игра и мисля, че ще изкарва много повече гледани абонати. Така че в днешното видео ще ви показвам базата ми Still a Brain Rot и ще отваряме някои неща, леки блокове и някакви неща ще обяснявам за нови апдейти, може би. И вече в следващото видео ще почваме да играем други игри и няма да е Still a Brain Rot, ако мразите тази игра. Ще има и други игри и може пишете в коментарите каква игра да игра и харесате това видео. Така че да, нека да започваме с видеото, няма да губя повече време. А именно днес имаме да отваряме един Lost Lucky Blocks и 3 Admin Lucky блока. Така, хора, първо ще ви направя Base Tour, ще ви покажа какво има в базата и после като за накрай, като за десерт, ще отворим тези 4 Lucky блока. Така, първо, на първия етаж имам ето този Gold Bubblegum мутация Tung Sahur. За тези, които не знаят, преди около месец-два той беше изтрит от играта и изобщо не беше заради копирайт, заради създателя му, който качва видеа в TikTok и той измислил няколко брейнрота. И да, и той беше сложил копирайт страйк и сами трябваше да го изтри от играта. Обаче, на последния админ абюз сами пусна Tung Sahur 2 пъти и аз ги взех 2 пъти, да. Пазя си го, защото в момента няма никъде откъдето може да го вземете, само да не го стилнете от някой. И в момента няма как да се спалне на килимчето там. Затова е доста рядък и аз за това мисля да го запазя до последно. Така че да, този с Bubblegum мутацията и Gold изглежда много яко, този просто обикновен, но пак ще си го пазя. Така, тук имаме едно гифтини спайдерини, който също е доста слаб брейнрот, но просто ме кефи как изглежда. На миналия админ абюз сами също го беше спаунал. Ето точно този тук. И не знам, хора, много ме изнервя, че прави точно 999 999. Защо просто, ако се добави едно, просто ще стане 1 милион. Защо просто не прави 1 милион на секунда, както играе по Медузи, това не разбирам. Но сами го пусна на миналия админ абюз като подарък просто, докато не стане време до коледните подаръци на следващия админ абюз. Тук имам Лоско Корача, с които да, 10 милиона на секунда, доста слабо и то за моята база, защото нагоре ще видите какво има, така че останете до края на видеото, за да видите какво има на горния етаж и на по-горния. Но просто ги пазя, защото вижте колко са сладки, просто вижте колко сладко изглеждат и ако нещо се появи някой limited brain rot, който може би ще трябва Лоско Корача, за да мога да го направя, да го филзна, не знам както и да е. Просто си го запазя, докато не стане много тъп и вече ми омръзне и не го продам. Тук имам Джобситус, което е същата история като Лоско Кораче, само дето не ми е толкова сладко, но просто го пазя, за да не стане нещо и да ми трябва за някой друг брейнрот. Тук имам Cupcake Koala, което просто е един от най-сладките брейнроти в тази игра и затова си го пазя в базата. И имаше буквално 10% шанс да е Yin-Yang и затова просто ще си го пазя, защото е до някъде рядък. Просто 10% шанс за Yin-Yang и той ми се пада Yin-Yang. Така, хора, готови ли сте за да видите втория етаж, който не е много вау, но не е много зле, така че нека да отидем. Така, обръщам се първо така и първо ще започнем от ето този тук. 3, 2, 1. Така, да, хора, за тези, които имат по-слаби брейнроти от 9 милиона 10, ще си кажа, това са... Ще кажат, Коки, това е много добър брейнрот. Да, много добър, обаче хора, това за мен са едни от най-слабите брейнроти, които имам в базата. Да, знам, 15 милиона на секунда Лос Комбинационас. Не е лошо, но 15 милиона може и по-добре. И също с подход-спота. Така, чеклетерата обаче, хора, дори и да правиш още 3 милиона цяло и 5 на секунда, защото обикновено прави толкова, но просто му е събрала мутация от неговия евент. Просто нямаше как да не се запазя в базата, защото, хора, вижте, това е един от най-редките брейнроти. Не е в индекса най-редкия, но просто много е рядък така да се спалне. Сами го спална специално заради админ абюза. И само хората, които са играли на този админ абюз, да го вземат. И даже хора сами каза, че ще го спалне само ето го тук, че ще го спалне само
един път. И няма да го спалне повече, така че съжалявам ако не сте го взели, но да, така. Добре. Готови ли сте, хора, за третия етаж? Аз малко в индекса се издадох, но моля ви, не връщайте назад, за да не знаете какво има на третия етаж. Добре, така заставаме, връщаме се. Тук сега ще кажете, какъв е този брейнрот на третия етаж? Да, Лос Тралитос, обаче Лос Тралитос ми трябва за ребърт. Така че, да, хора, вижте колко пари трябва да събера. 1 квадрилион. Аз в момента имам 335 трилиона. И как се очаква да ги събера? Буквално, хора, не знам. Добре, така. И се ги паза просто за ребърт, защото са ми ценни и не искам да ги загубя, защото фишинг евент свърши и вече много по-трудно могат да се вземат. Така, връщаме. Ето, тук ще дойдем първо с по-слаб брейнрот, а именно Лос Мобилис. Да, имам Лос Мобилис от Witches Fuse, което за вече е доста рядък брейнрот, защото много малко хора имат Лос Мобилис и няма откъде да го вземете. Да, 22 милиона на секунда е супер за мен. Тук имаме Lost Six 7, 22 милиона и 5 на секунда, много са сладки и ми правят пари също, така че затова ги пазя. Тук, хора, виждаме, имаме един Six 7, който ми се падна от Admin Lucky Block и прави 60 милиона на секунда. Да, това ми е топ 3 най-добрите брейнроти сега. И да, прави почти 1 милиард на секунда. Да, така. И тук идваме вече при La Extinct Grande, мисля, че беше, да, La Extinct Grande, 76 милиона на секунда. Това е Limited Brain Rot, който беше при Extinct Event и е доста рядък и аз за това си го пазя и ще ми събира пари. Така, и тук, хора, идваме при Isok Sekola, 120 милиона на секунда. Да, хора, и бъбълга мутация. Това просто си отварям Secret Lucky Block от админа Абюза и гледам просто Isok Sekola ми се пада. Това е просто... Да, хора, и за това вече сега нататък винаги когато отварям Secret Lucky Block ще си записвам екрана. Първо, за да мога да ви го покажам на вас, ако ми се падне нещо хубаво, и второ, за да мога да имам доказателство, че ми се е падна от нещо такова, а не от стилване или скамване или каквото и да е. Така. Ами, хора, това е по принцип моята база. Това ми е най-добрият етаж от всичките. Така че се надявам да ви харесва базата. А сега не забравяйте, че е време да отворим лъки блоковете. Така че е добре. Хващаме Magic Carpet и отиваме на най-долния етаж. Добре, хора, с кой да започнем? Добре. Значи, Admin Lucky Block, най-доброто е La Grande, а тук най-доброто е Lost Six 7. Добре, отваряме Lost Lucky Blocks. Айде хора. Lost Lucky Blocks. 3, 2, 1. Отваряме. Какво ще се падне? И Lost Tung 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 Citus. Което е доста зле и знаете ли какво? Ще го продам. Няма да го запазя дори. Няма дори да го запазя. Добре. Отваряме. Имаме 3 Admin Lucky блока, хора. Аре. Да, отваряй. Айде. La Grande или Six 7. Не знам. И Los Bombinitos. Да, много ясно. Los Bombinitosите не са много добри. Но, хора, искам да ви кажа едно нещо. Тук може да ми се падне Six 7, но Six 7 направи 7,5 милиона на секунда. А следващото е La Grande, което прави 10 милиона на секунда. Така че, каквото и да ми се падне от тук, няма да съм много доволен и няма да ми е едно от най-добрите. Но поне ако ми се падне La Grande, ще мога да го запазя. Така че, да, нека да видим. И Алесио. И нека отворим последния и ще се обърнем назад. Нека да видим. Тунг, дай ми късмет. Дай ми късмет. И 3, 2, 1. Алесио. Добре, хора, мисля, че не е много добре. Пак опанинга и не се получи много добре. Но ще има още пак опанинги. Просто станете и се абонирайте за канала, за да не изпускате още такива видеа. Ще ви обясня новите неща в апдейта. Да, ще правя такива видеа всяка седмица за всеки апдейт. Всичко ново, което да знаем. За нови апдейт, ако сте много объркани, защото този апдейт много неща добавиха. Така че аз съм тук, за да ви помогна, за да не се обърквате. Така, хора, ето тук виждате ето това Santa Fuse, което е много подобно на Witches Fuse и на Fuse машината и на абсолютно всяка Fuse машина, която е минавала тук. Така, ето това Santa Fuse, виждате пише Opening in
3 days и 6 hours, което е 3 дена и 6 часа. И след 3 дена и 6 часа е админ абюза и тогава ще отвори това нещо. И това нещо се очаква да е нещо като фюз машината, защото вижте, буквално изглежда по същия начин. Формата е същата, само дето е опакована в момента и не можем да го видим. Но се очаква да има някакви, да може да се фюзват някакви коледни брейнроти. Точно като Witches Fuse, обаче коледен. Просто няма да е нещо вау, но може да се получи нещо хубаво и да има някакви хубави оферти. Така че не е хубаво да ги подценяваме. Може да е нещо много добро. Така, тук виждате, хора, и адвент календар, което оттам си взех тези 4 лъки блока, защото вижте, като го отворим, ето тук си взех 3 админ лъки блока и един Lost Lucky Blocks. Да, и виждате как всеки ден просто като календар отваряме, има чак до 25 декември, отваряме по един брейнрот. И да, и тук има логин стрик. Ако продължавам сега до края до една седмица още. Така, още 4 дена, ако играя и си събирам наградите, ще мога да спечеля един ето такъв Lucky Block, който се казва My Festive Lucky Block. Не знам, не съм сигурен. Нещо подобно. И така всеки ден ще има някакви награди и подаръци. Което е доста яко, защото може да взимаме леки блокове не само на админа бюза. Така, и виждате тук на ден 25 брейнрот. Да, ето го тук. И след 21 дена и 10 часа всички ще получим 25 брейнрот. Така се казва брейнрота. Но спекулациите за него не са много големи. Очаква се да прави около 10 милиона на секунда или по-малко. Защото все пак има логика, защото защо би дал нещо, което прави повече и така, то може да стане безмислено, защото ако даде някой брейнрот, да кажем 100 милиона на секунда или 50 милиона на секунда, то всеки ще има такъв много добър брейнрот и няма да има смисъл толкова да грайндим за брейнроти, защото вече, нали, всички ще имат доста добър брейнрот. Така че, да, според мен няма да прави повече от 100 милиона на секунда, даже повече и от 10 милиона на секунда, което ще кажете, да, Коки, това е много лошо, но все пак не може винаги да се получава най-доброто, все пак, нали, вие трябва да си го спечелите, така че да. Също и с Secret леки блоковете, така че да. И последното нещо, което трябва да ви покажа е ето тази админ машина. Да, админ машината замества евент машината и тя е нещо много подобно на евент машината, обаче с 3 неща. Ето, вижте. Сега след 39 минути и 40 секунди ще имам евент, който е избрание Bubblegum. Ще има айтем, който ще се спауне, ето този брейнрот ми ще се каже Търтаруга, Шестерна, ми нещо подобно. И Luck Multi ще има 2x Luck. И така, като минат тези минути, като свърши евента, ще има един въпросителни тук. И после ще има около 15 минути и ще се върти какъв евент да стане. И първо се върти какъв евент, после се върти какъв брейнрот и после се върти колко лък да има. Даже хора, първия път се беше паднал 8x лък и да, нищо не се пада. Разбира се. Така че да, това е всичко от този нов апдейт. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако така се абонирайте за канала, все пак ми е първото видео. Няма да е най-добре едитнато, защото както виждате съм от компютър и мога да звучам малко по-различно от както преди. Може да се абонирайте за канала и да харесате това видео, така че да. Аз бях Коки Блокс и ще се видим в следващото видео. Чао!